гости! Благодаря ви, че се отговаряте на поканата за откриване на една изложба в Народното събрание, която е с благотворителна цел и има за акцент събиране на средства за Центъра за следващо лечение на деца с онкологични заболявания. Само хора, които не са се сблъсквали с жестокостта, да чуят тежка присъда, много по-тежка, както се казва от съда, че детето е с онкологично заболяване, не знаем колко дълго, продължително, изтощаващо не само за родителите, но и за детето е лечението. И всъщност целта е децата, които се разболели от такова заболяване, да могат да не се откъсват от живота, който са имали преди това, да не се откъсват от средата и да продължат със сили да живеят. Надявам се, че всеки един от вас ще успее да намери картина, която да подхожда на неговите вкусови интереси, за да може да помогнем тази благотворителна кауза. Благодаря ви и заповядайте да кажете и вие, господин Денков, няколко думи. Благодаря, госпожо председател, уважаеми госпожи и господа народни представители, уважаеми гости, представители на училището за политика Димитър Паница, колеги, приятели, бих казал, Членския университет Константин Преславски. Благодаря ви за това, че сме се събрали тук по този от една страна тъжен, и от друга страна и повод, който дава надежда за оптимизъм. Първо искам да благодаря на училището за политика, че избрава тази кауза тази година и пуска за 2024 година, да обърнем внимание на децата, които изискват специална грижа, която не може да се сравни с нищо друго. Второ, искам да благодаря на колегите от университета Константин Преславски за това, че са прегърнали идеята и с техните картини и скулптури дават възможност тази инициатива да бъде претворена в нещо, което е истинско. И разбира се, искам да благодаря на всички вас, които сте дошли тук, за да отбележим това, че през последните години, благодарение на науката, технологиите, постиженията на медицината, има лъч светлина в тази област. През последните години около 3/4 от децата, които са болни от онкологични болести, благодарение на новите технологии, успяват да получат лечение. И всъщност това е една от областите с най-бърз прогрес в медицината. Така че заедно с грижата за децата, които са засегнати, ние трябва да продължим и да подкрепяме и науката, и медицината, и това, което в края на краищата ще спасява човешките животи след години. Повода днес да се съберем, че на 15 февруари от Международната организация Child Cancer International е обявен точно за Международен ден в подкрепа на децата, които са засегнати от онкологични болести. Така че сега е момента да им обърнем внимание и да дадем и нашия скромен принос, купувайки картини или пък съответно скулптури с тази много благородна цел, с която да подпомогнем децата в България. Давам думата на Нели Димитрова, професор Нели Димитрова, която всъщност заедно с преподавателите, виждам тук колегите от изкуства, от Константин Преславски в Шумен, да разкажат повече за техния принос за тази сложна. Благодаря на всички, че сте тук. Благодаря и на председателя на Народното събрание Център Сила. Благодаря ви, академик Денков. Аз съм безкрайно щастлива, първо, че съм възпитаник на училище за политика Димитър Паница и второ, че съм университетски преподавателство и мога да допринеса по някакъв начин за събиране на средства на тези деца, които са с онкологични заболявания. Благодаря на колегите от катедрата по изобразително изкуство, че се съгласиха да поеха тази инициатива.
инициатива. Благодаря на студентите за тяхната пристрастност и за това, че те нарисуваха картини, които можем да дадем, средствата от тях можем да дадем за тези деца. Искам да дам думата на колегата, доцент Шерендилов, който е основният организатор в катедрата. Тук сред нас е професор Балкански. Може би голяма част от вас го знаете, тъй като той е доста известен художник. И Петро Дамянов. Така че давам думата на доцент Шерендилов. Уважаема госпожо председател на Народното събрание, дами и господа народни представители, скъпи студенти, колеги, уважаеми приятели от Сдружение за деца с психични заболявания. Радвам се, че сме всички заедно тук. Изкуството винаги е събирало хората и освен него, днес тази прекрасна малка зала, всъщност празнуваме духа на съпричастността и помощта. Това винаги е било в нашите години назад, нашата специалност и нашия университет. Преди малко разказах, че ние имаме своя модул в Шуменския университет, ние сме университет на толерантността. Винаги сме се опитвали да помагаме на хора в беда. Скоро си мислих по въпроса за това, че често пъти казвам, че за нравствената извисеност на едно общество се съди по нивото на благотворителност, която се развива в него. Аз мисля, че ние като общество, като българи, има с какво да се гордеем, защото благотворителност върви на всички нива. Тя се случва и напоследък все повече в нея се включват млади хора, такива, които са нашите студенти. Млади хора помагат на други млади хора в беда, на деца в беда. Това е прекрасно. Надявам се това да се случва и за напред. Иначе пред нас са 39 творби на живописта, графиката, художествената рисунка и на приложно-декоративните изкуства. Ще се радвам просто да се купят всички неща, за да може наистина да бъдем полезни в това наше начинание. Нашите студенти са всъщност бъдещи педагози, учители по изобразително изкуство и на тях те първо и предстои да изнасят много уроци в училищата на България. Мисля, че днес те ни показват точно един такъв важен урок. Урок по милосърдие, по съпричастност, урок по гражданска доблест. Да ги поздравим тях. Така мисля, че трябва да направим.